Здравейте на всички! Правя едно бързо включване в връзка с тази снимка, която публикувахме за огромния соларен парк, който в момента се изгражда на българска територия от гръцка компания в село Винарско, община Камено, област Бургас. Самия соларен парк ще бъде може би между 3000 декара и 10 000 декара голям. Но какво искам да ви покажа днес? Намирам се отново в община Камено, село Трояново. Тук преди месец и повече даже, пуснахме сигнал за незаконно сметище и идваме да проверим дали са го изчистили. Както виждате, кофата е зад мен. Само погледнете тези зелени и тучни поля, превърнати в незаконно сметище. Тук зад мен има още бокуци, месец и половина и все още нулев резултат. Нашите управляващи, хората, които стопанисват малките населени места, селските райони, превръщат земеделската земя, превръщат селата в едно огромно бонище или в едни огромни соларни паркове. Ето това е ситуацията. Може сами да предположите от коя водеща партия управляват тези населени места и община Камено. Ето това е резултата. Хубав и успешен ден!